И така, захващаме с първата тема, а именно ръст на обявите за работа, но по-малко на годишна база. Имаме данни, с които, разбира се, ще ни запознае Християн Петков, оперативен менеджер в JobTiger. Здравейте, господин Петков. Радвам се да ви видя отново в нашето студио. Благодаря за поканата. Да започнем с първата графика. Работим с данни, ваши данни и правим следния анализ. Публикувани обяви за работа януари 23-24. Какво ни показва тази графика? Ами виждате, това са броят на обявите, публикувани в водещите български сайтове. Може би на дневна база, т.е. всеки ден как се изменят обявите. И това, което прави впечатление е, че като цяло нивото на предлагането е равномерно. Виждате, в някои месеци имаме лек ръст, в някои месеци имаме спад, но като цяло обявите се движат между 45-47 хиляди на месечна база. Тоест, това са броя обяви от 10 хиляди до 60 хиляди. Точно така, това са месеците. Да. Сега прави впечатление, вероятно всеки забелязва, че през началото на месец декември и обикновено към средата на месец декември се наблюдава един много драстичен спад. Нали? Това някои хора ги плаши, но като цяло няма нищо страшно. Това е напълно стандартно, тъй като ние от 10-12 декември всяка година почти така една огромна част от бизнеса спира да работи. Започваме да запразняваме, да, дето се вика. И съответно процесите по предлагане на работа, както и търсене на работа от самите хора, намаляват. И затова виждаме и този спад, който пък се възстановява веднага в началото на година. Почва да се вдига нагоре този, да, пик, виждаме вече в края на декември. Сега, изменение на броя на обявите по сектори. Виждаме ли нещо, което е различно спрямо изминалата година? Да видим следващата графика. Ами, наблюдаваме един спад почти във всички сектори на база на миналата година. Разбира се, най-драстичен той през цялата 2023 беше на подобно ниво, е спадът в сектора на информационните технологии. Не е тайна, че в края на 2022 редица компании в този сектор изпитаха сътресения. Това се отрази съответно и на сектора в България. И все още наблюдаваме този ефект. Това, което очакваме, индустрията в България очаква да се случи в IT сектора, е ново възстановяване през 2024. Дай Боже, още в началото на втората половина на годината да започнем да го забелязваме. Но малко по-реалистично, ако трябва да погледнем, може би в последното тримесечие на 2024 ще се види един забележим едно възстановяване в този сектор. Сега, само да попитам тук и ще погледнем към положителната, да, тенденция за здравеопазване и фармация, но преди това 37% спад на обявите за IT сектора. Защо? Пренасищане на пазара ли е това? Оптимизиране на служители ли заради икономически сътресения? И двете, и още няколко фактора. Както казах, в края на 2022 IT сектора премина през сътресение. Водещите компании в този сектор съкратиха маса хора. Мисля, по десетки хиляди души в компания. Съответно, всички проекти, които се обслужват от компании надолу по веригата, включително и такива в България, усетиха този ефект. Съответно, някои компании затвориха офиси, други компании съкратиха малка част от хората си, но като цяло това най-вече повлияе на предлагането на работа. Тоест, компаниите спряха да търсят хора. Това е едното. Голям ли е този процент негативен, имам предвид? Не е малък, но като абсолютна бройка, това са близо 2000-2100 предложения по-малко спрямо януари миналата. Това не звучи да е чак толкова много. Не е чак много. Толкова страшно. И пак искам да подчертая, тук не говорим толкова много за съкращения, по-скоро за намалено предлагане. Все още има достатъчно предлагане на пазара в сектора на IT, но както и вие споменахте, по време на COVID-пандемията и защо ефекта след това, той повлия изключително положително на този сектор. Повечето компании започнаха да се презапасяват с персонал. И съответно, търсенето на хора в този сектор и предлагането на работа беше изключително високо. Сега в момента наблюдаваме леко балансиране, съчетано с леки сътресения и съответно виждаме този ефект. Добре, виждаме маркетинг и реклама минус 14%, хотелиерство и ресторантьорство минус 10%, производство минус 7%, търговия продажби минус 6% и така нататък до административни обслужващи дейности минус 3%. Да. Обаче виждаме плюс 11% за здравеопазване и фармация. Търсят се повече хора. Търсят се повече хора, но тук трябва да отбележа нещо много съществено специално за този сектор. Факторът, тази тенденция да е положителна, е наличието на голяма част предложения за работа в сайтовете в България за подобни позиции в чужбина. Има компании, които набират персонал. Тоест, това е по-скоро за чужбина. Като всъщност голяма част от положителния ефект се дължи на позиции в чужбина, като абсолютна стойност за предлагането в България не е изменено. Тези 11% са основно от агенции, изобщо компании за подбор на персонал, които търсят персонал за чуждестранни страни, като терапевти, кинезитерапевти, болногледачи, медицински сестри, разбира се, и съответно публикуват предложенията си в българските сайтове за работа.
това нова тенденция или не по толкова? По принцип това не е съвсем ново. Всяко лято през последните години, в месеците юли-август, тези компании се активизираха и публикуваха своите предложения. Което е ново е, че всъщност те започнаха това нещо да го правят почти целогодишно. Тоест вече няма някакъв сезон, в който да се публикуват тези предложения. Почти всеки месец ние наблюдаваме такива предложения да присъстват на нашия пазар. Добре, да погледнем и към следващата графика. Разпределение на броя на обявите по сектори. Какво ни показва тази графика? Ами това е разпределението, т.е. броя на обявите във всеки сектор спрямо общия брой обяви. Иначе казано, кой сектор има нуждата от най-много кадри? Кой сектор предлага най-много работа в момента, съответно най-вероятно има нужда от кадри. Това традиционно е сектора търговия и продажби. Той не се е изменил от водещата си позиция почти вече 3 години. Така че тук не виждаме, през последния анализ не виждаме нещо нестандартно. За тези, които следят ежемесечния ни анализ, тенденцията е почти еднаква. Това, което е интересно и пак е обвързано с IT-сектора, е, че преди 12 месеца IT-сектора всъщност беше на второ място. Тоест имаше огромен брой предложения и разбира се след това забележимо намаляване на предложенията, той се измести и вече почти 10 месеца се задържа на 5-6 място. Това е любопитният момент отново. Това, което очакваме да се промени през следващите месеци, може би следващите 2 или 3 месеца, е сектор на хотелиерство и ресторантьорство да вземе по-голям дял. Разбира се, в него ще има много по-голямо предлагане, защото особено градовете по Черноморието ще започнат да се запасяват с хора. Разбира се. И съответно там предлагането ще се увеличи. И на финала поглеждаме към последната графика, която сте подготвили. Дял на обявите за работа от вкъщи. Какво прави впечатление тук? Всъщност, минимизира ли се броя на хората, които се търсят за хоум офис, така наречения хоум офис? Вече всички знаем какво означава този чувство. Намалели са предложенията, но до голяма степен това отново е обвързано с IT сектора, защото от общия брой предложения за работа от къщи или пък дистанционна работа, повече от 50% са в IT сектора. Останалите са в някакви административни обслужващи дейности по различните сектори, секторът на аутсорсинга или кол-центровете, както ние ги наричаме. Да. И до една малка степен и търговия и продажби. Но когато секторът IT намалее с 40%, горе-долу с толкова ще намалеят и предложенията за хоум офис, дистанционна работа. Да се върнем на масата, защото имаме още, надявам се, около 2-3 минути. И всъщност на база на тези данни ми е любопитно каква е вашата прогноза, или по-скоро хайде да не е прогноза, защото звучи задължаващо, очакванията за 2024 година по отношение на търсенето на служители, на работници. Тъй като до момента говорим, че безработицата е ниска. Да. Държиме в ниските нива като процентно съотношение. Като цяло очакванията са ни, ако не сме свидетели на някакво събитие неочаквано, както се случва, за съжаление, през последните години. Имате предвид геополитическо, геополитически, войната в Украина? Точно така. Или икономически. Очакваме всъщност да няма големи изменения на пазара на труда. Нивото на предложенията ще се запази почти същото. Разбира се, отново казвам, че ще има флуктуации в различните месеци. Обикновено в последното 3 месече на годината ние наблюдаваме едно постепенно намаляване на предложенията. Октомври, ноември, декември рязко, след това януари, февруари, март ще наблюдаваме по постепен ръст, за да се балансира това намаляване. Това ще се случи и през следващите 2-3 месеца. От началото на март до средата на юни ще имаме изключително засилено търсене и предлагане на работа в сектора на хотелиерство и ресторантьорство, съответно и търговия и продажби отново, за да може да обслужва сектора по туристическите обекти. Но ако отново не сме свидетели на неочаквани събития, за които в момента нямаме никаква представа, по-скоро пазара би трябвало да се задържи по подобен начин на 2023-та с, дай Боже, леко възстановяване и ръст в IT сектора. И ако трябва да обобщим, какви тенденции наблюдавате през последните 2-3 години, като започнем от COVID-пандемията, минем през началото на войната в Украина, сега имаме напрежение в Близкия изток, вероятно, може би не буквално, а косвено през икономически последици това нещо се отразява. Какви са тенденциите? Търсят ли се хора за работа? Има ли нужда пазара от кадри? Или наблюдавате нещо като плато, някаква тенденция, която се е застопорила? Нито се вдига кой знае колко нагоре, нито кой знае колко пада надолу. Да. Пазарът постоянно има нужда от кадри, както високо квалифицирани, така средно и ниско квалифицирани. Допреди 1-2 години имахме изключително агресивно търсене на хора, изключително силен недостиг. В момента отново имаме недостиг, но компаниите са една идея малко по-предпазливи, както с бюджетите си, така и с намеренията си за ръст. Именно поради опасенията, постоянните опасения вече, може би година и половина от някаква икономическа криза под някаква форма.
Въпреки това, предлагане има все още. То е все още повече от официално наличната свободна работна ръка на българския пазар. Редица сектори са се насочили към внос, да го наречем, на кадри от чужди страни. В сектора производство, в хотелиерството и туризма имаме хора от обикновено от източните страни, които работят и обслужват основно нискоквалифицираните позиции. Така че това са нови тенденции, които са обвързани с недостига на работна ръка в България. Но така или иначе не очакваме отново, повтарям, драстични промени или сътресения в този сектор. Войната в Украина, защото ситуацията в Украина бе причина да бъдат актуализирани и повишени възнагражденията в някои от компаниите и в някои от секторите. Разбира се, говоря за компании, които не оперират сивия сектор. Така че това са положителни неща. Дай Боже да тези темпове на инфлация и на всякакви геополитически сътресения да приключат, за да можем всъщност всеки в бизнеса да планира правилно предстоящите години и това как той ще подходи към пазара на труда. Благодаря ви много, дано наистина така, това усещане за оптимизъм за 24-та да го видим и реализирано до края на годината, така че ще ви поканим отново, за да видим каква ще бъде равносметката и в средата на годината и в нейния край живот и здраве. Христиан Петков, оперативен менеджер в JobTiger, гост в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, паралелно следим какво се случва в Народното събрание. Продължават сблъсъците между политиците на тема ротация. Да видим докъде ще стигне този сблъсък. Междувременно си говорим и за нанесените поредица от ракетни атаки от страна на Русия в Киев. Знаете, българската делегация вчера се наложи да се укрие в бомбоубежище. Очаквам бившите министри на отбраната Ангел Найденов и Николай Свинаров тук в студиото ни.